Бе, няма, бе. Аз да не бил съм се бръснал, бе, човек. План. Точно ви приятел го знае някаква избора. Няма и хубаво. В световна икономическа криза, когато милиони хора по земята кълба гладуват, Ние едем чорба. кой то с месо. Работа сериозна. Известен хотел в центъра на Златния пясък. Къде да е? Благодаря, това ще имам добри приятели. Тук е най-хубавата Моята кухня. на вид е този мотор. Има ли на вид на мотор някакъв? Ето е хубава панорама, ще снимаме ние. Външните министри на Турция и Германия в опит да зажат политическата криза в южната ни съседка. Кой ще пие ракия? Днес се стана млад. Пеш, Не си трябва нужда. Ти ще пиеш ракия? аз не пия ракия. Ами аз си пия в Полска. Сега ще изсипа една напитка, да видим да ще познаеш какво е. Машина ответение е достатъчно. Аз ще затворя в кадъра. Приду. Захари Стоянов съм. Хроникирам събитията. Оле. Като фолк звезда.